Здравейте ви, боксери и ютубъри, аз съм Gamer Planet, или по регистрацията ми в YouTube, пак я забравих. Fly Gamer. И аз съм Хим1. И тук ще направя един урок, как да си направите една TNT стрелвачка и една машина. Моето скип още не е готово, Хим1. Ще... Ти си има скай, бе, много си ли? Да, ама не искам си дам този. Аз си го дам. В описанието очаквайте скайпа на Ти на мен. Какво? Хим1, the best forever. And... И аз се забравих на това. Fly Gamer, the best forever. Той е баннат от V-Box. За много хубави клипове. Да. Сега тук ни трябва една ръчка. Не съм баннат, просто бритванета. Сега тук така. Иначе съм свободен на свобода. И гръмваме. И умираме. Не съм умрял. А сега машината трябва... Чакай да пиша в Упс! Нещо не сте видели? Само един X-Ray мод. Не, аз не играя Майнкрафт с него. X-Ray? Не, той се шегува. Винаги е с X-Ray. Ше! Цигани. Не шегува, той не е с X-Ray. Ами то всеки има X-Ray, честно казано. И аз го имам, ама не съм го включил. Сега ви трябва... Ама аз съм с X-Ray мод. И аз го имам. Ма си стрих Майнкрафта и той за мен. Ти зле ли си, бе, човек? На мен ме трябва X-Ray. Да, ти си най-добрия Майнкрафтър. Да. Знам как се прави пръчка. С това се изсвали в училището. Знам как се прави пръчка. Ма аз в реалния живот мога. Знам как се прави пръчка. Сега тук слагате едно купче, каквото е. Аз искам желязно. Пръчка. И си играя машината с него. Това беше от мен, сега остава само едно, защото Хими ви е много неприятен и... Абе! Хим1, да. Мълчи, ма! Добре, Благодаря, че гледахте това. И посещавайте... Мъкни, ма! Ше! И това беше от мен. Довиждане! Довиждане! Много съм жалко. Мълчи.